Европейския парламент одобри временното политическо споразумение с Съвета относно актуализираните правила за състава, наименованието, етикетирането и представянето на някои храни за закуска. Така наречените директиви за закуските получиха 603 гласа за, 9 против и 10 въздържал се. Преразглеждането на директивите има за цел да помогне на потребителите да вземат информирани по-здравословни решения относно продукти като пчелен мед, сокове, конфитюри и мармелади. По-специално, новите правила ще се борят с вноса на фалшифициран мед от страни извън Европейския съюз, чрез задължително и ясно видимо етикетиране на държавата на произход и ще стартират процес на система за проследяване на меда. Ще има и по-ясно етикетиране на съдържанието на захар в плодовите сокове, както и на минималното съдържание на плодове в конфитюрите и мармеладите. Приети са строги мерки за борба с измамите с мед. Страната на произход трябва да бъде ясно посочена върху етикета на медените смеси. Освен това бяха определени по-високи стандарти за качество и беше установена необходимост от система за проследяване на меда. Тези инициативи ще гарантират, че пчеларите и потребителите са по-добре защитени от фалшив мед. Законът също трябва да бъде приет от Съвета, преди да бъде публикуван в официалния вестник на Европейския съюз и да влезе в сила 20 дни по-късно. Държавите членки ще прилагат новите правила 2 години след влизането им в сила.